Здравейте на всички, моето име е Георги Димитров и решил съм да ви показвам как се правят уебсайтове с WordPress, което ще бъде всичко напълно безплатно, поне доколкото е възможно. Ще се постарая всичко да бъде безплатно. Ще ви покажа как се правят блогове, веб магазини, всичко, което вас ви интересува, но за да знам за в бъдеще какво ви интересува вас, може под клипа в коментарите да пишете по каква тема иска да бъде следващия клип. И евентуално коментара с най-много харесване или лайкове по тази тема ще направя следващия си клип. Така, това е моят сайт. Ако имате въпроси, може да ги задавате ето тук. За връзка с мен, тук може да ги задавате. Така, какво друго мога? За мен има, може да разберете повече информация за мен, кой съм. Препоръчителни хостинги има, които лично аз съм ги пробвал. В момента аз съм на siteground.com и от този хостинг съм най-доволен за момента. 24 часа 7 дни в седмицата поддръжка и го препоръчвам на много хора. Поради причината това, че вашия магазин функционира 24 часа. Вие може да спите, но той функционира. За да функционира правилно, на вас ви трябва 24 часова поддръжка. Не в един момент всичко се срини и сайта ви не се показва. Вашите клиенти не могат да ви намерят. Затова SiteGround в момента е, за мен поне е най-добрия. Също и тези останалите сайтове, които съм ги тествал, всички съм останал много доволен. Така, препоръчвам теми. В момента използвам DVT. Тази тема на мен най-много ми пасва, ми допада и отговаря на моите очаквания. Но също така Сидни не е лоша, дори е много добра тема, макар че има и платени про версии, но също така ще ви свърши прекрасна работа за в бъдеще, за вашата нужда, за веб магазин, примерно, пак ще ви свърши прекрасна работа. Третата тема е Shopify. Съжалявам, не мога да прочета правилно. В момента тя е безплатна за вашия веб магазин, който е начинаещ. Нали? В началото почвате да се развивате и да виждате за какво става въпрос. Повярвайте ми, в началото ще сте си доволни от вашия веб магазин, който ще направим днес, където този веб магазин ще направим. Моят първи магазин беше ето така. Но с течение на времето, на месеците, подлежи на някакво развитие. Твоите клиенти да са по-доволни и затова в момента имам все още магазин, който се занимава моята приятелка, но аз се занимавам вече в друга област. Защото не може хем да правиш магазина и хем да мислиш как да привличаш хората в твой магазин и хем едновременно да го обновяваш постоянно магазина и да е не в най-модерните, ама винаги в крак с нещата. Просто няма как. Някои неща на мен са ми отнемали дни, за да ги направя. Но вече с течение на времето, в което отделяш достатъчно време и се учиш. Затова ще ви показвам. Ако следвате стъпка по стъпка това, което аз правя, много по-лесно ще вие да си направите един веб магазин и да си кажете, да, ето този на мен много ми харесва. Значи ще направя такъв. Аз ще направя поредица. Не е да кажем само този магазин и ще ви показвам как се прави лого, което е нещо много важно за вашия сайт. И то пак напълно безплатно. Но това вече ще е в друго клипче. Така, продължаваме нататък. Полезни сайтове. Ето тези сайтове ще ви са много полезни за в бъдеще. Първия сайт Fiverr, от него може да си закупите за 5 евро лого. Канала, снимките си ги слагате, качате си ги в този вебсайт, който има свободна версия и ще ви направи снимките много ефектни. Дали ще ви ги затъмнява и в други неща. Unsplash,
Това ще ви го покажа направо. Така, ето тук има професионални снимки, които вие може да си изтеглите за вашия сайт, да изглежда вашия сайт по-професионален. Така, продължаваме нататък. Имаме университет, чатрум, скоро ще направя и форум за вашите въпроси с вашите отговори. С моите отговори. Така, продължаваме нататък. Това е моя Facebook, в който много ще се радвам да го лайкните и също така, ако имате някакви въпроси, оттам ще ви отговарям. Така. Както казах, ще направим ето такъв магазин в тази първа моя тренировка. Магазин за връзка с нас. Ето това ще може да си го направите преспокойно, ако следвате моите стъпки. Моят профил, количка. Така, ако следвате всичко това, ще може да се направите преспокойно един магазин. Като за начало. Така. И да почваме. Така. Влизаме в нашия дашборд. Даваме на външен вид. И с темата, която съм избрал да работим днеска е Optimizer, която има платена версия, но безплатната версия ви устройва перфектно. Нали, може да си го направите през спокойно магазина с безплатната версия, без да вкарате без да вкарвате пари. Ето оценката на повечето потребители. Повечето потребители са доволни. Както за първи магазин, предполагам, вие ще останете доволен. Включваме я. И така, продължаваме. Включихме темата. Optimizer, вие ще останете много доволни. Нашия плагин, с който днес ще работим, нашия разширител на български, е WooCommerce, който много потребители го използват. Сега ще кажа даже и колко точно потребители. Нали, над 1 милион потребители го използват, които са доволни, който е също така безплатен. Давате инсталиране, давате добавяне на още и ключова дума. Търсите WooCommerce. Хоп, инсталираме. Над 1 милион. С него има много разширения, които може да го направят много по-хубав също, като това е WooCommerce. Amazon също така използва този разширител. Хайде да видим на компютърче. Всичко това може да го получите в този разширител, но това вече ще бъде по-нататък. За начало ще почнем с по-простите неща. Така. Затваряме това и го включваме. Сега ще се покаже едно малко екранче, няма да се притеснявате. За не по-малко от няколко минути ще го направим, което е задължително да се направи. Да започваме. Къде ще се намира вашия магазин, страница магазин. Продължаваме поръчки. Така, значи, така като аз се намирам в Германия, автоматично WooCommerce ме... Така че автоматично той го казва, че съм къде се намира магазина в Германия. Дали, ама аз ще искам да ви показвам в България, така че давам на България. Така, там евро, само дето в България сме с лева, трябва да намерим лева, но евентуално вие след като сте в България, би трябвало на вас да ви го покажа това всичкото, без да го настройвате. Лева, от коя страна искате, не искам да е отляво, защото еврото е отляво, или долара, даваме отдясно и продължаваме. Щехме да забравим, ще таксувате ли продуктите? Принцип е хубаво да ги таксуваме, ама
Аз не обичам да таксувам хората с някакво си ДДС. Затова няма да ги таксуваме и продължаваме нататък. Това също го оставяме, килограми, сантиметри и ето идва вида плащане за нас. Плащане PayPlay. Стандартен плащане с чек. Оставяме го, наложен платеж. Хайде, чека ще го махнем. PayPlay, стандартен PayPlay, наложен платеж ще оставим. Така, ето в това поле нанасяте вашия PayPlay акаунт. Евентуално, ако искате PayPlay, ако не, оставяте само наложен платеж. След като нанесете вашия PayPlay акаунт, даваме продължаване и създаване на първия ни продукт. Така като аз не искам да се занимавам с отделяне на излишно време за правене на 20 продукта, аз съм си подготвил предварително дадени продукти, които след малко ще ги имплантирам, но пък за сметка на това ще ви покажа как се прави първия ви продукт. Ще ви покажа с два. Така, ето това го затваряме. Затваряме. Тук не се обяснява кое за какво. Затваряме. Пак затваряме и пак затваряме. Така. Първо да си добавим файловете. Единият вариант да добавим файлове е от тук още в началото. Другия вариант е от тук. Ето. Избор на файлове. И избирам първите два файла. Тези две снимки. Отварям. И първата снимка, която ще зададем изображение на продукта е тази. Следващата е тази. Така, продължаваме. Сега ето го другия вариант. Файлове. Качане на файлове. Избор на файлове. Ето го другия продукт, който ще ви покажа. Тези две акта, но аз ще кача и други файлове. И там, ай това е. Отваряме. Оставяме да си качат и ние си продължаваме. Да кажем, пишем на шлокавица. Дънково. Дънково яке. Така. Тук добавяме информация за дадения продукт. Какво можем да добавим за дънково яке? Хайде. И да ви кажа, аз не знам, за това ще добавя някаква информация. Ще си копирам тук нещо. Копиране. Ето тук не се качиха файловете. И слагам тук информацията за нашия продукт. Редовната цена на това яке е, например, да кажем 60 лева. Пускаме го днеска на промоция за 33 лева. С възможност на планиране. Кога да започне тази промоция и кога да свърши, да кажем, искам да я пусна от утре. Днеска това яке ще седи на тази цена и ще върви тази промоция в продължение на един месец до 14, до 15. Така, това е първото. Ако искате да слагате, да кажем, сте направили някоя песен, сте някой певец или имате някакви файлове за споделяне, кажем някакъв продукт, който се тегли, има такава опция ето тук, за изтегляне. Добавяне на файл, изберете си файл и лимит колко пъти да бъде изтеглен, крайен срок никога. Или може да бъде с някаква такова. И прямо така, продължаваме. Само го махаме и инвентар, което за мен е една много важна част от магазина. Защото с инвентара показва какво количество имаме. Да кажем, от това яке имаме 5 бройки, но то е много хубаво и още първия ден се изчерпва. Ти идва 6 човек и иска една бройка. Без проблем той се закупува.
защото не сте си включили управлението на личността. Когато я включите, след като се изчерпи това количество, което вие го имате, самия продукт пише изчерпан и той вече не може да си купува от този продукт. Да кажем, ние имаме 30 бройки от това яки. Продължаваме доставки, това после ще го правим. Свързани, това така като имаме само един продукт, все още няма да го пипаме. Продължаваме. Така, етикети. Яке. Яке. И категория. Яке. Категория яке го правиме. Може и якета. И добавяме. Така, продължаваме нататък. Публикуваме този продукт. И ето ни го първия продукт, който го имаме. 60 лева, 3 цена налични. Описанието, имаме отзиви. Пишат хората отзиви. Така, продължаваме нататък. Ще покажем още един продукт. Създаване на продукт. Другия вариант е да влезете създаване, публикация, качване, файл така, или ето ги другите неща, които де-факто може да ги направите, но ние даваме създаване на продукт. Ще направим още един продукт, още един път ще повторим това упражнение. Задаване на изображение на продукта. Този път ще продаваме това яке. Това яке. Втора снимка на продукта. Така, продължаваме. Дънково яке. Дънково яке. Пак добавяме някаква информация. Вие си мислите. Аз просто копирам някакъв текст. Добавяне. И продължаваме. Редовната цена. Този път редовната цена ще бъде 150 лева. На промоция 66 лева. Няма да даваме планиране. Продължаваме инвентар. Както казахме, го включваме. И пишем колко налични имаме. Ставки, свързване. И вече може да го направим. Свързване. Това пак става сложно. Аз искам тук, защото сега ще ви покажа за какво става въпрос. Така. Отивам към нашия веб магазин. Извинете, след малко ще го наместя. Отивам на всички продукти. Давам дънково яке. Така. Давам преглед. И го купувам. Искам това яке да го купя, защото много ме харесва. И ще го подарям на приятелката ми. Купуваме го и дънково яке е добавено в вашата кошничка. Отивам в кошничката и ето го това яке. Забележете, тук всичко е празно. 60, после ще оправим вече видове доставка. Така, връщаме се ето тук и дънково яке. Го свързваме това с нашето. Даваме публикуване. Даваме на всички продукти. Връщаме се тук. Свързани. Обновяване. И ето обновяваме се нашата страничка. И хопа, какво стана? Може би се интересувате от ето това дънково яке, от което вау, от 150 лева на 66 лева. Интересувам със сигурност. Това е също и много хубаво яке. И си го купувам.
Съжалявам, но интернетът ми нещо бавно зарежда. Как да е, след като го купите, ето го. Идва автоматично във вашата кошничка. И вие имате един плюс. От ето тук може да свързвате различни продукти и да им се показват. И по този начин да увеличавате пазаруването във вашия сайт. Така, но в момента нищо не ще изкупвам. Даваме отказ. Ето това го затваряме. Това също го затваряме. И отиваме към следващата важна стъпка. Така, даваме на странички. Ще добавяме нова страница. Ето ги, които сами се вкарват от WooCommerce страниците автоматично. Даваме добавяне. Нова страница. Това ще го затворим, после ще го оправим. Начало. Публикуване. После добавяне на нова страница. Ако решите от тук сега ще ви покажа. Ако решите директно да пишете нова страничка, сега ще ви виждате начало. Ако решите да кажем другата ни страничка ще е... Каква ли ще е другата ни страничка? Да кажем, свържете се с нас. И даваме обновяване. Няма просто как да стане, защото там е публикуване. Ето виждате обновяване. След като обновя тази страница и свържете се с нас, стана начало. Затова задължително правим добавяне. Добавяне на нова страница и вкарваме. Начало. И това го затваряме. И сме готови за начало. Така, друга отиваме във външен вид меню. Ето тук, това е главното ни меню. И го кръстиме както вече искаме. Главното меню, да кажем, правим меню. Създаване на меню. Да кажем, примерно, искате вашия сайт да бъде на 2 езика. Какво правиме? Първо си инсталирате разширителя за двата езика и след това вие трябва да направите още едно меню. Нали? Меню номер 2. И вече оттам се нарежда на другия език, който да кажем на английски, Home, About You, Contact Us и така нататък. Се свързват вече, се добавят вече менютата. Правим меню и вече добавяме това, което искаме. Начало, свържете се с нас, моят профил, поръчка, количка, магазин. Добавяне. Така. И тук вече ги нареждаме. Поръчката искам да я вкарам под моя профил, падащо меню, количката също. Магазина искам да го оставя второ място, свържете се с нас. Трето, моят профил. Само дето не виждам изхода. Изхода го даваме ето тук. Така, даваме задължително за първо даваме хедър навигацион, запис, което всичко в момента се е записало. Моят профил, начало, магазин, свържете се с нас. Така, продължаваме нататък. Както ви казах, не ми се губи излишно време с правенето на нови продукти, затова аз ще имплантирам моите продукти от другите магазини, за да не се губи това излишно време, защото да кажем на продукт отиват по 10 минути. Аз ако направя 20 продукта, това ще отиде съвсем много време, ще отиде, което ще ви доскучае. Затова ще се имплантирам аз моите продукти.
Опа, ето ги моите продукти. Така, продължаваме нататък. Забравях нещо. Давате на външен вид джаджи. Сега ще ви обясня защо там. Виждате ли ги? Ето тея. Във вашия сайдбар. Сега ще ви покажа какво е това. Това са ето тези неща. Ето тук. Които за мен са излишни. Нали, като за начална страница са излишни. И не ми допадат и няма какво да правят там. Това. Връщаме се и ги махаме едно по едно. И сме готови. Така, продължаваме нататък. И ето малко по-изчистен вид. Това го затваряме и идваме в настройки. Започваме ето тук. Идентичност на сайта. Какво е идентичност на сайта? Виждате, ето тук как няма нищо. Тук има, защото съм го слагал. Ето тук, това е вашето лого. Вие имате лого. Давате избор. И какво искате да се вижда. Ето, погледнете. Webbing Star. Хоп. В принцип, не ми харесва много така. Не мога да го проверя. Даваме преоразмеряне. И готови сме. Така, даваме Basic Font. И ето тук избираме вече да кажем шрифта на текста, какъв да иска, какъв искаме да е. На мен ми харесва да карам Nextdoor. Вижте как се променя. Но кофти е, че само когато е на английски или на шлокавица, тогава, когато на български не се променя както искаме. Това също го правим, но и също и ето това, 16 пиксела, ето това пространство. Надписите колко голями искате да са. Кажем 30. Да се променят. Значи ще направим така. Първо ще променим снимката и после ще се върнем тук да го оправим. Хедър. Извинете. Слайда. Ето го. И смяна на слайдера. На мен ми харесва ето този. Така. И какво още? Както виждате, имаме два бутона. Тук. Хоп. Местите надолу. Горе, надолу. Вече както на вас ви харесва. Така. Даваме на бутон. Даваме демо. Какво може да напишем? Да променя езика си. Какво да напишем? Така. Да напишем сега. Опа, правописна грешка. Сега. Така. И тук добавяте вече линка към където искате да води. Към къде искате да води. Продължаваме нататък. Така. Изгледа на балончето. На мен се ми харесва така, но само дето ще го направим червено.
Ето, тук как е? Червено, синьо. Но да кажем този път ще го направя само с едно бутонче, при което другото ще го махне. И остава едно. Пазарува и сега. Така, казахме тук така, къде го искаме. Дали тук, дали нагоре, дали надолу. Вие си избирате вече къде да бъде. Връщаме се и да видим по това нещо. Това е как искате да бъде. Но центъра според мен седи най-добре, най-професионално. Даваме на Edit, да променим ето този текст. И го променяме. Това го триеме. Както виждате, ето тук, виждате има нещо. Ето това е. Ето това. Ромче ли какво е? И го махаме. Защото на мен не си ме харесва. Махаме го и сега трябва да си вкараме нашия текст. Кажем, ето го моят текст. Копирам си го. И го слагам ето тук. Save. И се променя. Така. Продължаваме нататък. Тази част сме готови. Така. Ще се върнем ето тук и ще отидем на меню. Какъв размер искате да бъде нашето меню? Да кажем 14, на мене ми изглежда много малко. 20. Да го погледнем. Да, добре. Но пък, ако на вас ви хареса повече, чао. Не, 20 е по-добре. Видим пак. Да, на мен си ме харесва. Виждаме се. Така, продължаваме нататък. На мен червеничко си ме харесва. Така. Продължаваме нататък. Тук. Да. Давате на Front Page Widget. Добавяне на джаджа. Кажем, първата ни джаджа ще бъде блок. Вземе надолу. Ето, блок. Отиваме първо на блок 3, защото на мен това няма да бъде блок. Такъв е разширителя. Просто давам блок, искам да го махна. Edit. И ще си направя ето тук моите си промоции. И да кажа, ще направя в момента ето това. Даваме промоция на месеца. Променя се. След това също ви покажа Select Image. Кажем, първата промоция е за чантички. Това е първата промоция. На мен не ми харесва така. На мен си ми харесва отдолу да е отгоре текста, отдолу картинката. Извинете, моя грешка. Edit давате. Трите, добавяте картинката. Вие искате. Давате Save и ето. Промоция на месеца. Това, ако искате, също може да го промените в какъвто си цвят искате. От ето тук, да кажем, искаме си го синьо и след като обновим страницата, тогава ще стане синьо. Но мен не си ме харесва синьо по принцип. Черно ще го оставя. Така, продължаваме.
пишем стара цена, даваме параграф, заглавие 2, не, извинете, заглавие 1, дамска чанта. Enter. Заглавие 2. Стара цена. Стара цена. 89 лева. Така, продължаваме нов ред. Това го дадахме заглавие 2. Следващото ще го дадем заглавие 1. Нова цена. Нова цена 35 лева. Така, след което това цялото може да го направим друг цвят. Давате ето тук. И ще го направим червено. След което това искам да го задраскаме. Даваме ето тук. И ето така. И ето го. Стара цена, нова цена. Ако искате, това може да го направите синьо, какъвто си цвят искате. Така, правим другата промоция. Копираме си го. По-бързо става. Промоция на месеца. Това също ще го копирам. Хоп. Edit. Пестваме. При което даваме ред надолу. Добавяне на файл. Другата ни промоция. Кажем, другата ни промоция ще бъде от 129 лева. Пак същите цветове. Червено. 129 лева на 59. Сейв. Окей, това малко ще го променя. Защо така? Тук всичко изтрих. Странно. Готово, правил го. Нещо ми беше забило ли. Не знам какво кажа. Някакъв бък в самата тема. За първ път ми го прави такова нещо, затова впаднах в такова положение. Не знаех какво стана. Ето. Дамска чанта. Стара цена. Нова цена. Дамска чанта. Стара цена. Нова цена. Така продължаваме нататък. Това го затваряме. Като казахме, махнахме блок 3. И продължаваме нататък. Добавяне на нова джаджа. Чуете се какво да бъде новата джаджа. Може би about. Слизаме надолу. Не. Не, ще я сложа по-нататък. Не, защо пък не? Малко разнообразие. Така. Оптимализират. За нас винаги
това, ромче. И тук може да се изберете други. Плюс. Не ми харесва. Що пък е това? Светкавица? Не. Ромчето най-ми допада. Ромчето най-ми допада. Така, извините. Доличих си малко микрофон, докато се занимавам да оправя това. Така, продължаваме. Ето този текст, може да го оставим така. Искам да се променя ето винаги. Синьо. Синьо. След малко ще ви покажа. Това е малко кофти, че не се показва веднага. В принцип трябва да се покаже веднага промяната. Това е отзад полето какво да бъде. Ще го променя на сиво. Даваме запис. Скриваме. Даваме за нашия магазин. Слизаме надолу и ето. Така. И тук може да добавим нещо. Да кажем, това поле го оставаме. Не мога да идем в момента нищо. Вие може да се напишете нещо за вашите продукти. Нашите продукти са винаги първо качество. Харесвам. Не, харесваме си ги. Работиме с най-добрите марки. Те са да. Тук може да се наредите малко марки. Така имам само дето аз сложа някаква снимка. Даваме нов ред. Хайде нещо мъжко да бъде този път. Сейф и хей, гучичко. Така, готови сме с това. Добавяне на нова джаджа. Следващата ни джаджа ще бъде давате останалите джаджи. Следващата джаджа ще бъде текст. Не, няма да бъде текст. Извинете, излагах ви. Adventure текст. Така. Забележете сега, от тук може да се промените. Вау, прекалено голямо пространство. С това по-малко. Хоп. Да сложите снимка след имидж. Аз слагаме тази, защото ме харесва. Хоп. Тук е текста. Така е по-добре. Така по-добре изглежда самия текст. Кажа, може малко да го поувеличим. Така, продължаваме. По принцип, на мен така се ми харесва повечко. Стара нова цена. Тук пишете дадена информация за вас, с което да кажем, може като нацъкнат ето върху този текст и да ги отведе някъде. Как става този номер? Давате edit, хващате целия и давате ето тук вмъкване на връзка. И казвате къде искате да ги отведе, като цъкнат върху този надпис. Аз искам да ги отведе ето тук. И ще ги отведе в моята WebInkStark страница. Така, продължаваме нататък. Затваряме. Така, добавяхме това. След това добавяме още една джаджа и даваме пост. Добавяме поста. Тук може да напишем какво сме писали тук. Малко сме го променили. Топ промоции.
Това ще го затвориме. Грешка. Топ промоции. За всеки вкус. Или вие вече се пишете каквото искате. Това може пак да го промените. Така и го. Ромчето. Старт. Този път и това става, но ромчето повече ми харесва. Ще направя нещо различно. Така. Давате ето тук. Пост. И давате в WooCommerce. И появяват ви се всичките продукти. Така. Давате ето тук 4. И колко продукта искате да ви се показват. Да кажем 6, може 3. Ето тези 3. 6. Ще ги оставим 6. Така. Така. Затваряме. Даваме записване на публикацията. Какво може още да добавим? Пак ще добавяме текст, защото мен си ме харесва. Кофтино няма да стане, поради причината, че самата тема има определени джаджи да се слагат. Това е едно от кофти нещата, затова трябва да си подберете точно какво да слагате. Изтръване и така. Сега продължаваме нататък. Front page е готова. Фута сега. Виджет и така. Първо ще отидем в дашборда. Запис. Ще отидем в дашборда да инсталираме още едно разширение. Facebook Livebox. Инсталиране. Добавяне. През време ще се вляза в моя дашборд. Caldera форма ще инсталираме. Първо Facebook. Likebox. Инсталиране. Така. Даваме на още инсталиране. Както следващото е Caldera Forums. Ето го. Така, продължаваме. Инсталираме го. Това е за връзка с вас. Да ви пращат съобщения, ако имат въпроси, сега ще го погледате. И него го включваме. Връщаме се назад. Това ще го сложим, свържете с нас ето тук. Така, връщаме се. Сега ще правим това поле долу. Разширения. Първо влизаме в настройки.
Така, виджет, добавяне на джаджа, други джаджи и ето е. Easy Facebook Lagbox. Добавяме и сега добавяме нашия Facebook. Ето го моя Facebook Wedding Star. И сега ще се появи. Ето го. Забелязвам две харесвания. Не се плаша, да не се плашите, още съм в началото, или по-точно да не се плаша, още съм в началото. И ето е страничката. И от който и човек съм аз. Ето е нашата страничка, даваме записване. Какво друго може да добавим? Така, добавяне на джаджа. Сега ще добавяме карта. Даваме. Ние сме на други. Слизаме надолу. Текст. Даваме на текст. Така. Влизате в Google Maps. Аз вече съм си влязал. И да кажем, изберете така. И да кажем друг град, Варна. Варна. И даваме на Share, сподели. То автоматично даваме ето тук. И си копираме ето този линк. Връщаме се. И го пестваме ето тук. В текст. Затваряне. Даваме на текст. В момента го обработва. И ето. Но на мене толкова голямо нещо не ми харесва. Така че ще променя малко размера. Така. 6. Избягаме. Ето го 6. 450. Пак ми е много голям. Да кажем, ще го направя 250. Так. 6. 250. Така, на мен даже и това ще го променя. 6 не ме харесва. $450. Идеално според мене. Даваме на запази. Или евентуално да кажем, ако искате да сложите някой клипче от YouTube, примерно. Сега ще ви покажа. Даваме пак на текст. YouTube. Така, какво ми се появи? Споделяне. Така.
става. Ясно е, що не става. Моя грешка. Споделяне. Вграждане. Копиране. Ето да си го има копиране. Връщаме се тук. И имаме си клипче от YouTube. Сложено вече. Записваме тази публикация. И ето. Карта. Къде се намерени за връзка с нас. И клипче от YouTube. Нашите продукти. Тук, да кажем, тук може да бъде нашата цел. Тук вие вече си изберете какво искате. Това го затваряме. Ето го. Сайта пак. Малко по различен начин. Не, същия съм го направил. Така, продължаваме. Сега ви казах, че ще направим формата за връзка с нас. Връщаме се в нашия дашборд. Така. Това го затваряме. И даваме New. Избираме формата каква да бъде формата за връзка с нас. Аз това на мен харесва, защото е стандартно. Пишем. Окей, на английски съм. Така продължаваме. И ето е контакт формата с нас. А как може да промените нещо? Да кажем First Name. Давате редактиране. И ето го. Име. Тук може да бъде фамилия. Емейл адрес. Ето тук. Забележете, даваме редактиране. И ето тук се променя. Това не ми харесва, защото на английски. Ще си го копирам. Това също ще си копирам. Ето го. Сега това второто ще го изтрия. И ще си поставя другото. Моето, което ми харесва. Така продължаваме. Даваме, виждате тук плюсче. И това е другите неща, които можем да ги добавяме в самата контакт форма. E-commerce е това нещо много не ми е ясно за какво е тук. Много сложили. Продължаваме. Радио, имейл. Така. Искам да добавя телефонен номер, когато се пращат хората, да мога да се свързвам, да кажем, човека има някакъв проблем при покупката и праща си имейла и аз мога веднага да му звънна и да разрешим проблема какъв е. Листоката не му харесва, пише ми и аз му телефонирам и се разбираме. Така, даваме задължително и пишем. И какво пишем? Телефонния ви номер. Така, сега ето го. Вие тук всичко може да се промените, съвсем лесно, елементарно направено. Продължаваме нататък. Емейлите, къде искат да се пращат. Да кажем, сега аз съм го оставил тук, но вие може да си напишете, например, georgia123@abv.bg или Gmail или Yahoo, каквото вече там се решите. Вие тук, това е вече съобщението, което го получавате. Това е от сайта това е от електронния ни магазин
И ти вече, ако имаш два магазина, вече можеш да ги различаваш. Да пишеш един електронен магазин 1, електронен магазин 2. Продължаваме нататък. Save. Тук Save, ако случайно съм забравил. И отиваме на формат setting. Копираме го ето това. Отиваме се в страницата. Свържете се с нас. Обновяване. Така. И да погледнем какво е станало. Задоволително. Да влезем в магазин. Нашите продукти. Имаме всичко за връзка с нас. Сега ще ви покажа още нещо. Така. Влезете дашборда си. Да, сетих се. Давате на меню. И това са вашите меню. Но можем да направим така. Давате настройка. Не, аз съм го пуснал. Ето категория на продуктите. Бански, чехли, якита. Добавяне към менюто. И ги слагаме. Не сме ги сложили, извинете. Това съм го направил. Така. Да погледнем пак. Да, това съм го направил. Моят профил, количка. Нищо не сме си купили. Хайде да си купим нещо. Този бански ми харесва. И ето го. Фиксирана безплатна доставка, взимане от магазин. Това май не го показах. Защото си имплантирах продуктите. Опа. Грешка. Така, WooCommerce. Настройки. Продукти. Няма какво питаме. Доставки. Ето го, да. Аз съм си, защото съм си вкарал БГ, България. Искам добавяне на зона. И ето. БГ. Едно. България. Фиксирана ставка. Така, продължаваме. Фиксираната ставка. Да кажем, таксува се 79 и я пращаме по DHL. Запазване, безплатна доставка, вземане от магазин, което също е безплатна. За безплатна доставка може да добавим 50 евро.
след 50 евро да е безплатна доставката. Записване. Още нещо да ви покажа. Дайте основно и показване на глобално съобщение. Тук може да е намаление на ските шанти. Записване. Защо не се показва? Така, ще се отида в количката. И ето ги тези доставки, които ги направихме. Безплатна доставка. Трябва да изтрия другия вид доставка момент, за да ви покажа. Така. Оправях го проблема. Бък в самия WooCommerce. Рядко се случва, но от време на време се случва. Така. Продължавам нататък да ви покажа. Даваме моя профил, количка. И ето е, безплатна доставка. След като съм направил определената сума. И през DHL 57,98. Така, приключване на поръчката. Име и тези неща се въвеждат вече. Как искате да платите, наложен или play наложения, който е масовия в България. Така че вие ще останете доволни. И бележка към поръчката. Така, продължаеми. Ако не греша, това е основното за вашия магазин. Надявам се, че ето тази тренировка ви е била полезна да си направите вашия магазин. Дали по този начин, дали по друг начин, вече вие сами ще прецените всичко това. Но да се надявам, че ви е харесало. И най-важното, всичко това го направихме напълно безплатно в рамките на 1 час и нещо. Искам да благодаря на този екип на Успей България, че им помогнаха да направят този клип и следващите клипове са благодарение на тях. Друго какво да кажа, ако ви е харесал клипа, едно лайкче, абонирайте се, ще правя нови клипове, но всичко зависи от вас, какви клипове искате да правя. Така че в коментарите се надявам да оставите теми по това какво искам да правя, какво искате да правя аз за бъдеще, какви клипове. Благодаря ви много, до следващия път.